Здравейте, приятели! Както ви обещах, намирам се, ще изчакам да се включат хора да гледат. И както ви обещах, ще направим интервюто с бащата, на който отнеха 4 деца по време на карантината от Варна. Намирам се в една прекрасна вилна зона до Варна, до морето. Много спретната и чиста вилна зона. В една прекрасна, в един прекрасен имот, който е собственост на бащата на отнетите 4 деца. И тук след малко, като завършим, преди да завършим интервюто, ще обиколим да ви покажа каква е обстановката тук. Много по-различна от тези обстановки на останалите деца, които сме връщали досега. Където трябваше наистина да подпомагаме родителите, за да осигурят добри материални условия. Но тук определено няма нужда от наша намеса в материална, от материална гледна точка. Сега ще ви разкажем как се започна, как се свърза с мен бащата. Това стана по време на карантината, когато са били отнети 4 деца. Две близначета, две момиченца, на колко години? На 7 години две момиченца, момченчето от 4-ти клас и голямата е доведена на 16 години. Четирите деца са отнети от Агенцията по социално подпомагане, Варна и в частност Държавна агенция по закрила на децата, която е подопечна на социално подпомагане. Във Варна, знаете, достатъчно сме говорили по случая, че във Варна социалните наистина работят като една силова групировка, като има достатъчно, им сме събрали достатъчно данни, които сме предоставили във времето, за една за нас очевидна, организирана престъпна група между определени съдебни състави, определени вещи лица към Варненския съд, които дори присъждат деца и на хора, които имат данни за педофилия. В контраст на всичко това, те отнемат детето на този баща, 4 деца, абсолютно неоснователно. С бутафорни причини, че едва ли не той бил толкова беден и нямало възможност да ги би огледал. Сега давам думата на бащата. Моля, представете се първо. Казвам се Николай Иванов Дойнов. Тук живея във Варна. Строител съм. Работя частно. На пенсия съм, пенсията ми 180 лева, бях военен и там бях катастрофирал и 180 лева пенсия ми дават. И втори брак имам, създавахме с съпругата ми 3 деца, тя доведе едно момиченце Михаела на 5 години, сега на 16 години, заживяхме, имота е мой и аз се работя, тя си гледаше децата. И викам, чакай да отидем до социалните в Аспрухов, да питаме нещо помощ. Аз като съм на пенсия, нещо нямаме ли някакви помощи. И те ни каза, нямате нищо помощи, имате брак, не ви се полага ни дърва, нищо. И един ден отивам пак да питам, има пратя, каза, имаме социално подпомагане и ще отидете там, те ще ви помогнат някакви неща да ви дадат. И отивам там, представих се, той е в Аспарухов, старата поликлиника, втория етаж. Отивам там и се представяме с съпругата, имаме 4 деца, така нататък. И някаква помощи, имаме ли възможност да ни дадете, работя аз, самички сме и така нататък. Те казват, ще видим каза. Днеската е, утрата е, днеската е, утрата е, няма 2 месеца, 3 месеца, никакви помощи нямаме от никъде. Самички сме, майка, баща, нямам, съпругата ми, тя самичка, нямаме никой. И обаче не си оставяме децата, гладни жени, всеки ден съм на работа, събота и неделен ден, строителството работя, жена ми гледа децата. Платихме ги на градина. И почна децата в Аспарухов на градина, там 1 май. И ги води сутен, вечер ги връща децата. Тук там е ходи по градините,
копае, чисти градините и изкара някой лев за семейството. И викам, те хора няма да ни дарят никакви помощи, някои хора получават, имат къщи големи, джипо имат, всичко имат, пък получават помощи и дърва. И направихме една жалба до София, до Майя Манолова, направихме до министъра на социално подпомагане и те върнали да ни обърнат внимание. И от този ден почнаха да идват по два пътя, какво искат, дърва ли искат, дрехи ли искат, носят ни и ни стари дрехи за децата. Не сме ги слагали, обаче от тук там са спознати, почнаха да ни носят дрехи с чувалите от магазини и така нататък. Никакви дърва, никакви помощи. По едно време, защо си се оплакали, каза, до София и почнаха да натормозят. Е, тези деца каза, тук няма да живеят. Тези деца каза, ще ги вземем. Кой го каза това? Това е шефката на социално подпомагане. Аз Парухо ще го кажа в очите и съм го казал, как мълчи. Как е името? Знаете ли? Не ми казва името. Това е шефката на Държавна агенция по социално подпомагане. Да, в Аспарухо. Не знам името, питаме името. Тя мълчи. И каза, тези деца има едно семейство, което ги чака да ги вземе. И почна да натурмозят. И една Галина Минкова от закрила на детето постоянно пише, разбираш, подпиши са тук на листа, че сме идвали. И един ден гледам, зад нея пише мръсно, мирише, децата мръсни. Вика, що пишете таки работи? Децата цял ден играят тук на пясък, играчки, топки. Всичко имат децата. Вечер жена ми ги къпи. Аз казах, аз какво ти искам, тако ще пиша, разбираш, аз съм човека, аз отговарям за вас. И не ни подписах и заплашала жена ми в Аспарухо, каза, ще ти вземем децата, ако не дойдеш да подпишеш. И жена ми подписва. И та същата постоянно натормозят в Аспарухо и тази Галина Минкова. Оттам един ден бях в къщи, почувам. И обадила се по телефона, ти ще дойдат. Дойдат все най-различни. Тази Галина Минкова вика, до два дена ще ви вземем децата. Защо ще ги вземем? Има да живеят по-хубав живот. И как ще живеят? Всичко имат децата. Аз казвам, отговарям за вас, каквото кажа, той ще стане. До два дена. И жена, да, те е тук. И жена ми почна да плаче, плачем двамата, като малки деца. Жена ми на другия ден отива, взема детето, като я чу от галата, от училището, с пеша отива до галата и взема едното момиченце и спи по приятели. В гората е спала 10 дена. 10 дена спала, скрила децата, майка. Тя с кръвоизлив роди децата. Седмачата и майка, как няма да ги вземе, те да заплащат постоянно. Нямам думи. И те използват, че ги няма децата и я търсят. Викам, къде е? Викам, жена ми няма. Що я заплащат и децата? Ами, не сними. Каза и, че няма да живее тук. Те деца, те им направи снимки и каза, че имало някакво семейство, чакало децата. Значи те са направили снимки. И викам... Значи те са имали снимки, да, на децата още преди да ги вземат и са ги показвали на хора. Сено това, аз това, за което бях ви говорил, че за това така наречено меню, каталог, имало който се представя. Имало семейство и ги чакали децата да ги вземат. Представете си, откъде на къде ще ги вземат децата. То е търговия. И викам, вървете в махлата да им вземете хубави деца. А каза, там работа нямаме. Ами нямате, що са дигнат всичките, цялата махла, няма да ва пуснат. А ние нямаме подкрепа от никъде, самички сме. Подпитват ма, имате ли роднини в прокуратурата, полицията? Викам, нямам никой тук. Просто попитват ма, дали имам някакви хора там. И има постоянно на атакуват. Постоянно на тормоза. 3 години на тормоза. Жена ми побеля косата.
Помиляй, те наступиха. Два пътя отивам на свиждане. Децата плачат. Тате зимима, тате зимима. Аз не съм против. Ти как ги взеха точно? Ами, те ме излъгаха, каза, дойди да ги видим децата. И каза, отивам при шефката във Варна. Вика, върете долу в приемната. Отивам и в приемната и тази същата Галина Минкова от закрила на детето от Чайка. Каза, сега ще напишем един протокол, вземаме и децата. И що ще ни вземат и децата? И при децата почна да плачат, да пищат децата, фана се за мене. Какво направя? Бавам се, стърпях. Не знам каква мъка пищат децата. Вика, тате, къде? И тя Галина Минкова вика, отивам, каза, тате, отива до магазина. Няма никакъв магазин. 2 месеца не ми дават свиждани за тази епидемия. Денем и нощ я плача още. Нямам думи, децата ме молят да отидем и да видите и ви да се уверите как се пълят децата на мен и ме молят да ги взема. Нямам думи. Аз съм от видно семейство. Майка ми с висше образование. Имам брат отчет, бати Дончо, полковник в Ловеч, в командир на поделение. Дъщерите му, съдийки, прокурорка ината, в град Ловеч. Баща ми беше директор на климатично училище в Елена, на 3 окръга, на Търновски, на Племенски и на Русински окръг. Баща ми с висше образование, доцент, майка ми лекарка, тя млада почина. Порок на сърцето. Моите роднини са на видни постове. Диана Максимова в Велико Търново, преподавателка в съвета. Чучу ми в град Дебелец беше военно отчетно бюро. Дъщерите му са на видни. Аз съм от видно семейство. Къде попаднах? Никой нямам думи. Нямам. Значи, приятеля, тежка история, наистина. Мъзка голяма. Исках да чуете лично от бащата, защото колкото и да разкажа и както и да го представя аз, ще е просто слабо в сравнение с това, което трябваше да чуете тази история и да го усетите болката на един обикновен гражданин. Българин от интелигентен род. Интелигенция. Човек, който е изоставен от България, човек, който е майка, няма майка България, има мащеха България. Защото майка България е майка на една друга прослойка от населението. Приятели, сега ще се обърна към госпожа Минкова и шефката на Агенцията по социално подпомагане в Аспарухово. Искам да им кажа, че това е жалба, която е пуснал бащата до Майя Манолова и другите институции в София. Ще им се стори като добър ден пред това, което предстои да им се случи. Ще им напомня, че след нашите действия бяха уволнени 3 директорки на областни дирекции по социално подпомагане. Точно такива, които са си помислили, че не изпълняват закона и правата и задълженията си от закон, а смятат, че закона им е дал вездесъща сила, която могат да правят каквото си искат, без да се отчитат като за основанията на действията си съгласно закона. Първо, че знаете, че действия до сега винаги са били свързани с юридическата част, подаване на исковете му, уби пред съда и съответно доказване на неоснователността на отнемането. Това е само едно от действията, които ще предприемем. Защото смятаме, че този път това погазване на закона трябва да има последствия. Защото, както виждате, че многократно успяваме наистина да върнем децата чрез следсъдебни процедури, но няма възмездие.
А когато няма възмездие и наказание, има повторяемост. Затова днес този път ще заведем дела до Европейската комисия, ще подадем петиция до Европейския парламент, както и до Европейския омбудсман. Също ще бъде предоставени си материалите на прокуратурата, на главния прокурор Гешев, и се надявам той наистина да вземе този случай при сърце, защото, както виждате, многократно сме били обвинявани, че се замесваме едва ли не ние неоснователно, защото закрила на детето била закрила децата. Запитам ги от какво ги закрилят, след малко ще оборим и ще направим на пух и прах тяхната теза, че тук било мръсно, че неуредено, много е красиво. Искам да ви кажа, че наистина перфектно място за живеене. Дори е доста привлекателно и уютно. Следващото място искам да кажа, че човекът е интелигенция. Човекът е образован, произлизащ от интелигентен род. Тук не става и такива хора, знаете, че са по-земни и по-трудно може да се каже, че има някакви основания да бъдат отнети тези деца. Защото дедебно човека е изпращал децата си на училище, на детска градина. Постоянно те са добре гледани. Аз предполагам, че много от вас са гледали видеото, което публикувах преди 2 седмици, от първата им среща. И най-грозното, което е от всичкото, е, че Агенцията по социално подпомагане и Държавна агенция по закрила на детето следва да подаде искова молба, след като е написал някаква си смешна административна заповед от някакъв си административен орган, който си мисли, че си целият закон е в ръцете му. Вместо да призоват бащата за делата като ответник, като задължителна страна съгласно закона за закрила на детето, те просто не му са му скръчили никакви призовки и доколкото знам от него, което той е подочул през хора, че едно-две от делата вече са минали. Разбира се, ние имаме юридически път да отменим тези решения, тъй като той е бил лишен от правото на защита, най-вече да защити собственото си семейство. Разгледах заповедите за отнеманията на децата. Знаете, че ако има данни за педофилия, ние никога не се заемаме. Но в случая няма такива данни. В случая има смешни бутафорни причини. С риск да ви отекча, ще прочита някой от тях. Че те били едва ли не недохранени, че те били с паразити, които не е установено, че майката им била алкохоличка. Този беден човек, който, както разбрахте, работи в строителство, тъй като е след като е пенсиониран по болест, след трудова злополука, нали така? Да, да. Тъй не може да изпълнява други задължения. Той е трябвало да плати от собствения си джоб за изготвянето на съдебно-медицинска експертиза, която по абсолютно категоричен начин установява следното. Ето. Ще прочета само заключението. Заключението. Няма данни за психично разстройство към момента, няма данни за зависимост към алкохол и психоактивни вещества. Това е стара методика на социално подпомагане. Помните случая от Арда, когато отнеха децата, новороденото переначи от майката с бутафорната причина, че бабата, не майката, бабата била алкохоличка. След като многократно говорих с тях, тя никога не мирише на алкохол, нито пък е треперила от абстиненция. Същото след разговор с хората от местното село, които всички е познат, всички твърдяха, че тя дори много рядко пие алкохол и само по събори, по празници и дори рядко присъства и на публични кръчми и така нататък. Общо взето живееш си нормален живот.
Но това е една от бутафорните им причини, която те се държат в задния джоб и винаги я валят. И завиждат едни смешни дела. И ако този човек не беше защитил, те щяха да изкарат майка жената, че била алкохоличка. Но както виждате, вещото лице е съдебен експерт, е установил по категоричен начин, че жената няма абсолютно никакви такива зависимости. Впоследствие същия този човек е платил за втора психологично изследване на децата, които са отнети. И тези психологични изследвания установяват, че има страхова невроза, има нанесени травми вече върху децата поради отнемането им. И как няма как да е друго иначе, след като предполагам, че ако сте гледали клипа от първата им среща, видяхте как децата риваха, плакаха и искаха да се отидат при баща си, както всеки. Представете си вие, като сте били на 5-6 годинки да вземат от майка ви, само за да ви пусне за от ръката, само да не ви държи за ръка, докато пресичате, децата изпадат в паника. А те ги взимат и ги пращат в турски семейства. Първо, сега уточнявам, нямам нищо против турски етнос, както и техните традиции. Но аз съм абсолютно убеден, че турците няма да се съгласят тяхното дете да бъде отглеждано в християнско семейство, да бъде учено на български майчин език. Същото е и за този човек. Той е българин, той иска да научи децата си на християнски ценности и на български майчин език. Това не означава, че турците са нещо лошо. Но дори американците, аз не бих искал да бъде гледано моето дете в американско или английско семейство и да бъде учено на техни ценности. Както и в руско. Аз съм българин, както и той. Ние трябва да възпитаваме децата си на традициите, които са насъхранили като народ векове на робства. Страхувам се да ни пропусна нещо. След малко ще тръгна да обиколя и да ви покажа къде се намираме, защото наистина аз лично бях доста изненадан, когато пристигнах, защото мястото не е перфектно, красиво. Тези, които са от Бургас и в момента ми гледат, това е нещо като нашия квартал Банево. Една вилна, прекрасна вилна зона. Спокойна, без цигани, без кражби. Хората държат вратите си отключени. Искам само да вметнем, да разкажете за срещите с тези от социално подпомагане. Как протичаха? Идват, обаждат ми са по телефона или на съпругата ми, че ще дойдат примерно в 1 часа. И ги чакам, аз не отивам на работа, искат и мина. Идват ця, почва ця, я да им какво сте наготвили. Я отвори хладилника, питат ме, ама защо в тигана има олио? Викам, пражих ми кюфтета на децата, отворих им хладилника, тъпкан беше хладилника с всичко на децата. И мълчат. Карат ме, отвори отзад да им какво има в другите стаи. Извинявайте да прекъсвам. Това е точно за това, което ви говорихме за стратегията за детето, че те могат да идват по всяко време, като ни канени гости във вашия дом, и да станат едни нежелани спътници в живота. Това, което ви говорихме, и както виждате, думите ни се потвърждават от фактите. Защото тук искам да вметна, че искам да се разграничим от конспиративни теории и така нататък. Това, което ние сме разкрили и това, което е доказано като факти, е, че децата се продават и целта на отнемането на децата е тяхното пласиране срещу рушвети на чужденци. Тук не става въпрос за някакви си финансиране от държавата с цел отнемане на децата и разрушаване на семейството. Разбира се, като вторичен ефект от това нещо се получава разрушаване на семейството. Но целта е корисна. Те го правят с цел обогатяване. А тези пари вървят нагоре към черните партийни каси, които се използват по време на избори за купуване на гласове. Няма, нали се сещате, че въпросната, как се казваше? Галина Минкова. Галина Минкова. Няма как да взима едни големи рушвети, когато пласира такива хубави български деца и да не се отчита по-нагоре. Но бързо ще й отрежат главата, както сме били многократно свидетели
в нашата мила родина. Извинявай, че те прекъснах, трябваше да го вметна това, защото... Да, да. Ами те идват по някой път, по три пъти идват. Пък казват, по един път има и право да идвам, и те почнат по три пъти. И на тормозят, постоянно викат. Това са причини. Отвори шкафа, тук двора, той било, хладилник, айде да видим какво има, ама да не умирисало месото. Как ще умирисало месото? Прясно помиришете, разбирате ли? И е такива работи. И ще ви вземем децата, казват, тук няма да живеят децата. Викам, как ще ни вземете децата? Има, каза, кой да ви вземе децата. И има едно семейство, което чака да ви вземе децата. А тази госпожа, началничката на социално подпомагане в Аспарухо, идва рядко, обаче се обижда, каза, били сме по-долни от циганите. Ама и те са хора, няма значение. Що ще ми каза, че съм бил по-долни от най-долните цигани. И на обижда, постоянно. И вали напред, назад тук, из двора, по един час са стояли. Това е шефката на социалното. Шефката на социалното. Та, която ще издири минуто, ще ви покажем. Тя цялата с гримни, пръстени, синджири, гордо. Явно бизнеса с децата върви добре, щом госпожата е с толкова обилни злата по нея. Злата, синджири, накичана, все различни, разбира се, облекла, колко пъти като ходя в Аспарухо, и тук все са различни облекла. И най-различни идват постоянно, ние знаем имената. Не мога. Питам как да се обръщам, мълчат, не ми казват имената си. Абсурд. Защото ги е срам, защото са нещастници. Нещастници. Са 3 години на тормозят и се наплашат децата. Ами, изпряхме ги от детска градина. Децата почна да се напикават. Почна, разбираш, през нощта, тате спасина. Почна да викат. Изкарах с труд. Тез ръце да изкарам някой лев, да изкарам психотекста. И то пише, че са разстроени от социални работник. Пише в документите. Това е психологично изследване, да, с документ, пише, подписан от Адриана Аспарухова, клиничен психолог и психотерапевт. Ето, да видите, да не си помислите, че се измисляме. Ние говорим с факти и се придържаме към фактологията и никога не конспираме и не си измисляме конспиративни теории. При нас всичко са факти, доказани. Да. И... Спокойно. Не мога да го преживявам. Не съм мислил да ми вземат децата и защо да ги вземат. Защото са хубави. Защото са хубави близначата. Те са ги пласирани, виждаш ли? Те са готови. Те вече са ги показвали преди това и те са ги... Колония са им платили. Те са им платили и още от начало кадоло. Те са ги капарирали. Тези са ги капарирали. Те са разбирали, че това е стока. Това е стока. Това е като долу. Те си ги капарирали. И идва шефката на с агенция по социално помагане в Аспарухово с златата. Намира, че си хладилника е пълен. Намира прекрасна къща, си малко ще ви я покажа. Намира, че всичко си е както трябва. Но въпреки това, тя няма как да ни вземе децата, след като тя е взела капаро за тях. Аз съм убеден в това съм убеден. И това е доказано. Сега ще тръгна да ви покажа наистина къде се намираме. Защото сега говорим, нали, приказки, някои хора ще кажат, те си измислят, нека да покажем фактите. Така, това е, виждате, това са дворчета, виждате колко е чистичко, вижте. Вижте колко е чистичко. Така, това е двор. Виждате и овощната градинка. Череши, ябълки. Това е във Варна, имайте преди, това не е някой село. Това е Варна. Тук за кокошки имам. Вижте, това е за кокошки, ама вижте колко е. Това хора биха живяли тук. Така, вижте. Красота. Красота. Така. Вижте, това е прасковата, не? Това е прасковка. Това е череша. А, череша, извиня. Череша. Аз ги изложих са. Обрах ги и да раздавам на децата. Това дюля? Или мусмо? Слива, това е дрям. Това е дрям. Това са череши. Е, сега ще влезем вътре в къщата, да видите как е заведена. За нова година хората правят снимки, имам два големи нара. Разбираш, има нарове, юзово растение.
Сега горе, горе сега. Ето това е беседката, на която бяхме преди малко. Вижте колко е хубаво уредена, частичка, спретната. Така и на този човек му отнема децата, защото няма къде да ги гледа. Ето това. Пазарени деца, капарирани деца, предлагани деца. Ето това е точно менюто, за което ви говорих. Ето това е една от стаите в тази прекрасна спретната къщичка. Виждате ламината. Теракота. Теракота. Вижте какъв хубав голям диван. Теракотата му си е Пералня имаме. Пералнята. Е, мивката ниска заради децата. Вода си има. Ето. Мивката ниска заради децата, да. Хората са погрижили. Вижте хладилника. Така, бойлерчето. Това тук се ремонтира, но виждате, че скоро ще стане много добре. Така, вижте плазменият телевизор. Нова спалня още не е. Ламината. Нова боя. Нова боя. Контакти, врати. Алуминиеви дверци. Прозорци. Алуминиева добра май на прозорците. Вижте какъв батрака. Нова спалня. Нова спалня. Така. Аз ви казах, че този случай е доста по-различен от тези, които сме ви показвали. Защото тук наистина няма какво да се пипне. Защото нещата си перфектно. Аз не знам аз. Какво нещо чудо. Да светава. И това е във Варна. Това е в третия по големина град в България. А не в някакво село. Човека се притежава приземен етаж. Ох, вижте колко красиво е подредено. Си колекционира човека. Вижте, пълно е с играчки. Гледайте пак плазма, още една. Вижте. Това е тертиплийска работа, според мен. И тези хора идват и му взимат детето, защото няма къде да го гледа. Ето компютър има за деца. Вижте колко дрих. Гледайте, всичко има. Стая, детската стая. Детската, а вижте, това са някакви такива свидетелство, да се увери на това, че успешно е завършила трета година. Децата. Па, децата, това са свидетелство от двете близначки. Вижте картината, детската стая, виждате колко много играчки, тя е готова, като върнем децата, веднага да започнат да си играят. По 35 лева с куклите, с 4 лева. Ето, за близначките, еднакви кукли. Ето, завивки, гледайте, шарцапи, всичко е скъсано, но... Една много приятна битова обстановка. Чакай, чай тук да ви светна, да светна кружката. Елена, къде учи? Ето. И тук имам DVD, имам, ето, чакай се да... Всичко си имат хората. Няма, мисля, че няма смисъл просто какво да говорим повече, защото аз съм сигурен, че всеки човек, който го гледа това нещо, вече му е ясно за какво става въпрос. Нищо материално не им липсва, както и духовно, доколкото усетихте, поне аз усетих. Ето сега, Елена! Не ме притесняй. Добре. Колко дрихи в гаража има. Дай ръчка, Ели. Ела, зайче. А така, я да покажем предната част на двора, която е още по-красива. Кипарището. Вижте. Няма, кучето е добро. Приятел. Кучето плазя. Така. Вижте. Е, сега отвънка ще ви покажа как изглежда и оградата. Боядисана, прясно боядисана. И този човек му отнима децата, защото няма къде да ги гледа. Това е смешно. Смешно и грозно. Били недохранени, неглижирани. Ето тук си живее, ето ремонтира си и покрива, но това не е необходимо, защото той за покрив има плоча излята, 12 см бетон, железобетон. Ето кипарището отпред. Нарови, грозди, имам всичко. Вижте какво става. Ето това. България. Отнемат деца на хора, които могат да си ги гледат. Вижте звънеца, моя си моя звънец. Сега ще ви отворя гаража, да покажете. Вижте, вижте колко дрехи имаме. Представя. Аз ще покажа, представя, извикай със света. Сега ще извикаме и малко съседи, да кажат и те какво мислят, тъй като може някои хора да ни вярват. Нека да чуем. Трети неутрални лица.
да видим тяхното мнение. И мисля, че с това да завършим за днес.